давам ти всичко, давам ти себе си, давам ти вярата, давам надежда. Давам ти всичко, давам ти себе си, давам ти вяра, давам ти бъдеще. Прекрасно, много романтично, нали? Песента е много хубава, аз я харесвам. Клипа е още по-хубав. И все пак има нещо странно, не ви ли се струва? Давам ти, давам ти, давам ти, давам ти. Нещо ми липсва. А на вас? Разбира се, прекрасният звук В. Това е звука, с който започва моето име. А какво би се случило, ако не го произнасяхме? Тогава щяхме да се представям като "Здравейте, аз съм Алерия", или "Здравейте, аз съм Алентина", или "Здравейте, аз съм Алентин", или "Енци". Този звук е много хубав. Това е звучен звук в български език и той навсякъде трябва да се произнася. Разбира се, понякога се държи странно, ту озвучава, ту обезвучава съседните съгласни звукове, но никога не изчезва. Нито в думата "давам ти", нито в думата "вход", нито в думата "трябва". И за това ще ви оставя още малко с песента. Който си искала, пия ги всичките деца ти списъка твой. И ще ви кажа, че за звука Л ще си поговорим в следващото видео. Бъдете здрави и до скоро! Защото ми носиш ризата и вече не търся.